Здравейте, YouTube! Аз съм Danger и днес ще оцеляваме... Днес ще оцеляваме с Алекс и Степаха в Майнкрафт. Кажи името. Не ти го знам. Евелин Саха. Как? Евелин. Омага, извинявай. Добре, ще оцеляваме с Еви, така да се наричам. Така. Така. Отводен планк, нали? Ото. Човек, много ме лаги, ама ще снимам. Между другото, това е моят втори клип. На 10-тия клип ще имам някаква изненада. Ако имам поне 100 гледания, ще имам изненада за вас. Хубаво, че днеска почваме, не сме на училище. Да, знаете, че събота и неделя няма да мога да снимам. И мисля, че и през вакансията няма да мога да снимам, защото имам много домашни и между другото имам и... аз съм на село и не мога да снимам, нямам интернет. И е гадно. Не знам защо трябва да ходя на село. Така... Това кога стана цветно? Така светло ли? Омага, Ендерман! Ендерман има отвънка! Глей! Залози да ни прекара пада. Омага, тук има скелет. Скелетите не са опасни, само дето ендерманите те кюват. Да, Марко, ни даваш въздух, няма моята да класва. Аз съм убивал. Ти някога убил ли си? Оп! Да знаете, този текстур пак е мой, така че да не се чудите. Чакай си го сменя на дефолт. И сега че ви е по-удобно да гледате. Добре. Защото някой може да не са го играли, защото текстур пак е от вчера. Въпросът е, че не знам дали снимам още. Снимам да, ама... Аре, какво правиш? Който иска моя текстур пак, аз ще сложа, че да пишете коментари и ако искате ще сложа линк. Ще ви дам линк. Аз отивам навънка се бием. Кой ще бием? Намериха прасе. Дай го издем. Аз ще го издем. Само аз ще го ям. Тук имаме 5 пържони, дел убивай горкото прасе. Горкото вече умре. Да се направя. А ти нямаш ли? Имам, ама дървен. Опа. The village from here. Ако се изгубя, ма телепортни. Не мога. Що? Че просто се телепортирам, да, ама... То става тъпо, моето име и твоето. Да, бе, верно ли? Верно е.
Аз не съм Пробвай. пробвал. Мерси! Човек, аз не съм пробвал така, аз го правим по друг начин. Тя да вземем малко това да направим снежни човеци. Какво да вземеш? Лопата? Вземем Лопатка, бе, батка. трябва да търсим айрон. Да търся ли аз? Това е мината. Чакай, къде е моята мина? Ау! Какво се От чува? снежни топки става ли? Какво се чува? Да, става. Какво се чува при вас, бе? Не става снежен блок. Става, бе, че не от работната маса. Ето, става от 4. Да, бе, от 4 точно. Да, ма где ще намерим тиква? Не знам. Щом питаш мене. Аз си направя подводна къща. От водата. Да, ще пробвам да направя подкъща по водата. Падаме! Те тук дали ще падаме? Де човек? Да взема само една тиква. Де, гледай го. Айде. Аз съм оптимист. От мен да мина. Сега го изключа. Между другото, сървъра е Хамачи. Да спомена. Ела, виж, много хубаво нещо. Ела. Служи го къщата, бе, човек. Що го чуеш? Служи го къщата. Ама дама ще направиш всичко на сняг. Няма нищо, още по-хубаво. Чакай. Да направим подземен етаж. Где тази тиква? Чакай да Де, бе, човек. Чам да убивам малко працета. Тишо. Той има 2 пържоли. Ти къде ги забрави? Забрал съм ги. Тук съм ги забрал, нали видя? Чам да пия малко працета, ама мога да намеря. Ако се загубя, нали ти каза, телепортнима. Добре. Сама то къде ще намеря. Още малко и свършиме клипа. Добре. То в YouTube, ако искаш 1 час, може да вкараш. Аз мога да вкарам колко искам, ама програмката не може да вземе толкова. И на 2 части ще го направим. Ще го направим на повече. Аре, аз съм го направих. Айде, и това беше всичко от нас. Но няма никакви пържоли. Добре, това беше всичко от нас YouTube. Просто ще се върнем след малко.